от нас. Ние сме в Синеморец, между другото, малко. Ей, тук има игри. Много яко. Да, не съм снимала днес, но общото пътуваме цял ден. И най-накрая пристигнахме и сме тук в вилата, където ще бъдем на море. Ще бъдем 100 000 човека, цяла компания. И да, изглежда много. Ето. Тук ще са вечерните купони. Виж, има игри. Да. Яко. Може да виж, има и тук. Тента. Да. Не, аха, ясно. Тук има вятър. Да. Браво. Чакай да се плосна на луката. Между другото, ние сме първите. Всички останали, всъщност не, Ивето са тук, но не са вътре в вилата. И вече ще се събираме. Как ме гледа с проницателна? Еми, не я виждам точно, но щом казваш, че е проницателна. Дъж. И веднъж. Не. Ще го изпусна. Какво е това? Какво е това? Какво е това? Яйце. Да бе! Това от чак. Това така ли прави? Лети. Лити. Опа. Тя съм на люлката. И вижте колко си отивам на люлката. Здравейте хора, ние дойдохме сега на плажа. Изглежда много приятно. Да, много има приятно. вълнички, има скалички. И сега слънцето е много такова хубавичко и Направо ще вземем да ви го покажем, май. Даваме един голчичко. Ето, натам. Ето. Много яко. Иве, я си кажи впечатленията. Чай да мине човек. Много е красиво. Вижте каква е красота. Това залазващо слънце. Просто е обичайно. Погледнете тези вълни. Бурни и буйни. Като кадрици на писан. Оле. Ивето поетеса. Страхотно. Много е хубаво иначе. И скали. Прекрасно. Точно, че едно се базикаме, ама наистина е Наистина много много хубаво. е. Мамо, я си топни краката. Как е? Това коя река е? Отоминска. Да, сигурно. Ето. Ама някак не е така. Това е мама, тя е в реката. Видео ли ме снимаш? Да. Ето река. Айде покажи как може да Тече на обара. Добре. Вижте, намерихме си приятел. Шаро, преплувай реката. Чакай се стопай. Тръгна. Цунами. Давай следващи. Мале. Някакси отдолу го хваща. Еди то как? Бе, гледай. То трябва и там горе да се качи. Много яко. Чек ли е? Спасители на плажа. Давай, Иве! Давай, Иве! Давай, Иве! Не знам дали си личи, но в момента ме е много страх, защото се качих на едни скали и съм застанала така и не мърдам. Много е красиво, обаче много ме е страх и не мога да мърда, не знам как ще ходим от тук. Какво те е страх? И не мога, аз съм по джапанки. Добре. Тук ако си разбия главата. Иначе е много красиво. Вълните са поне 3 метра. Да, и там изглеждаш като цунами. Чесо, попъти си. Добро утро! Днес... Добър ден! Да. 11 часа е.
Ние отиваме на плаж. Аз вчера изключих да снимам, но вечеряхме. Дойдоха Ала, техните, Ицо, приятеля на Ала, и сега отиваме на плаж, половината от групата, после ще дойдат и другите. И така. Да. Ето, Иве. Hello. Ние сме тук на едни шезлонги и те са като столове и е много готино, много приятно. Ние се събрахме между другото. Ала? Да. Си бъркай в носа. Си бърках в носа, само го почесах. Събрахме се цялата компания. Ей, тая костенурка търсиха сума ти време. Си очи злунга я търси. Да. И ето ги всички. Ели, Ивето, цялостна компания. Те нали ходиха на разходка специално за тази костенурка? Аз не съм разбрала. Да, и викаха и нас. Казвала се Бубу. Бубу. От Бутаня. Оле, аз казвам Мазна. Как си, Ели? Бе. Ще напразна с тази топка. А, сигурно. Тук пред нас се тупнаха да играят. Ето ги. Вижте, аз съм се намазала с едно, където Ели ми го даде. Какво беше това, дето се намазах? Каротен. Каротен. И си направих плочки. Личи ли си? Аз исках да кажа, че снимаме много романтично клипче. Представете си, че не говоря. Запушете си ушите. Опа, вече не е много романтично. Вече минават хора. Така. Чакайте сега да ви представим. Опа, чакайте ви като... Здравейте, сега аз ви снимам романтичния кадър. Ето. Това не влиза в романтиката. И он за човек там ми пречи. Може би ето така, да. Ето прекрасно. Това са романтичната ни двойка. Аля и Ицо. Той е нов герой. Вижте го. Така. Продължаваме с... Ох! Ели, кажи здрасти на камерата и на романтиката. Лия, покажи се. Оп, щеше да падне. Искам я да снимам романтиката. Да, така е доста красиво. Оставете ме на мен. Елита е на остров. Здравейте, сега аз снимам романтичния кадър. Значи, насам виждаме Иван и Иво. Лия си почива и не работи. Елица. Ивайла, която си почива и не работи. И нашия нов герой Христо от Перник. Христо, желаеш ли да кажеш нещо за себе си? Не. Не. Вие от Перник речник нямате, нали? Майната ти. Това си го научил от нас, от Пловдив, нещо свое собствено. И аз така предполагах, че никакво ниво на интелигенция. Показва се отново какво е нивото в Перник. Но... Да, сега стисни юмруче и покажи татуса на български лъв и розичка. Благодарим ти, Христо. Мисля, че е време да прекратим. Въпроси. Как се казваш? Мартин. Откъде си? От Враца. И нещо за себе си искаш ли да споделиш? Ще кажа нещо много неправилно. За себе си. Виждам, че ти е трудно. Трябва ли ти още време? Не. Стечи ли време? Не. Кажи нещо за себе си. За сега само пелтечиш. Морето за мен е като водка със сок. Защо? Ако не знам, не го измислих на време. Къде има ли такива? Аз съм си я скрила моята, не искам да я гледам. Ао, твоята е страхотна. Малко дърси. С моята най-готина. Специ лимони. Сложи го толкова стабилно. Вместо 3 пълсек просто слагам това. Само искам да покажа как съм изгоряла. То не се личи.
Ели ще прави... Какво ще да прави? Маргарит. Маргарит. Такъв. Да взема още такъв. Може да вземеш. Кой трябва да вземе... Какво? Ох! Ти правиш нищо ли? Да. О, може да някой да ми вземе, защото... Благодаря. Не, ние ще седнем на шезлонгите. Тилек. Отиваме на... Я кажи. Виж как е дърпана. Ще легим надолу и ще стигнем до плажа. Аз не разбрах. Даже има глагол вече от това. Ще ти леги. Чилек, бе? Сега ще ви разкажа. Отиваме на пикник на плажа. Храна. Опа. Снимам ви. Ох, то нищо не се вижда, чай, че малко изцапа на камерата. Оле. Първо, да преминем на коса. Чакай, виж. Името само искам да кажа името през 2 секунди. Да, ще приличам на Лайно. Но тя много Вижте ми пулса, долу имам комплекс. Обаче това ми самачва. Дано не. Ето вижте. Няма кой да й повярва, че Царя ми е видео. просто прекрасна. Тук вижте, нося си покупки. Просто прекрасна. Ивето много обича да върви като... Лайно. Едно истинско. Не искаха да ми викнат израелска полиция в Бургас. Хората казаха, че косата ми е жълта. Чакай, аз ти повярвам. Кого чакаме? Ицо е до магазина. Ти нещо искаш да кажеш? Тилек. Всъщност това е, защото Ицо не знаеше, че се казва Тигел. Всъщност ние днеска разбрахме, че се казва Тегел. Опа. Тилек трябва да вземем отдолу. За малко и да... Давай, снимай. Няма да го правим 2 пъти, то няма да е автентично. Чакай, много е цивилизовано. Много е цивилизовано. Малко на... Що съм се чула? Вижте колко почета има. Мога да застана пред тях и да се снимам. Добре. Окей. Ще показваш ли нещо или не? Мати на Бога вече го показва. Сега има много хора. Окей. Само и така. Това е идеята на тая. Селски универсален магазин. Опа. Опа не е ясно. Покажите, че той така си изразява. Ето показвам. На чидъра. На Чидъра. Топка. И там е морето, то не се вижда, но... Ели, стига вече. Ще разбера. Не. Така не е толкова яко, нито Чидъра е як. Здравейте от нашия... Кой ден сме днеска? Втори, трети ден, не знам. Ние сме в Резово. И сега отиваме да видим някаква река. И някакъв плаж, който обаче май няма да успеем да посетим, защото е в Турция. Пък то нямало пропускателен пункт. Не знам, нищо не разбрах, но е много красиво и много симпатично. Такова сърце. Ето плажа. Е там. Къде видя камбана? Да, ето. Здравейте, приятели! Това е романтичният кадър, на който съм аз, т.е. не е много романтично. Вижте сега, това там е Турция. Това се казва романтични кадри. И тук долу има 3 шезлонга, които са доста щупени, както и да е. Ето романтиката продължава, вижте, там има хора. Там има някакви скалички. Да, скалички са. Добре, така е компанията ни. Лия. Ели, кажи здрасти. Здрасти, добре. Романтичния кадър, покажи се, Лия. Това сме ние. Това сме ние. А това е морето. Права. Искаш нещо да кажеш? Нещо да кажеш? Ами, в момента сме на турската граница, река Резовска, натрупване на камъни, за да се премести границата. И дори на някой ми се включи роуминга, между другото. Да, между другото. Да, и майка ти мечтае. Това е плаж, който е 20 км. На Инеяда има хубава вила, която държат българи, собственост.
този плаж е необитаем, тъй като е гранична зона от турска страна и не ходят на плаж. Но е широка плажна ивица. Добре. Много добре. За повече информация след рекламите. Ето за влог ще още малко информация. Това е най-югоизточната точка на Европейския съюз. Нали така? Да. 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 Континентална Европа. Да. Дойдохме на плаж Силистар и това е нашата групировка, кръгът мисъл. Идеални сме. Тук ще си говорим на ушенце. Да. Игрите продължават отново. Не знам дали ще се чуят веселите възгласи. Гледам майите. Браво! Опа! Опа! Чакай. Дони, ела сега до нещо да го научиш. Много е лесно, бе. Много е лесно. Трябва да знаеш кой ти е лява и кой ти е дясна. Слушай оттам вече. Много е лесно. Вика отпред, отзад, отпред, отзад. Айде почвайте, тук паметта ми свърши. Добре, в казарма. Айде де. Колец. Знам, ама това не ми се спира. Имаше хора, които така и... Ива, включвай се. Вика, виж. професионалист. Марко, виж жена ти какво прави. Браво, ей синхронна. Има и Виж синхрон. жена ти какво прави. Вау. Тати, какво направихте? Колонка. Само тия самата Професионално. Вау. Не колонча. Това е много хубаво, да. Аз до сега си мислех, че това е някакво банджо. Или там, как се казва, гадулка. Пешо! Тук сме на кръжок. Циганско хоро се учим да правим. Правиш напред-назад и спираш. Браво! Нали? Добра съм. Спираш, нали? Не скачаш. Циганско хоро. Нагоре, нагоре. Стоп, стоп, стоп. Не го прибираш. Как върви Ели? Напред. А като направиш хоп, хоп и пак. Напред, назад. Хоп, хоп. Хоп, хоп. Иве, как върви? Ели, как ти пушни? 10, 20. Е, да. Как? Така. Дай. Напред. Не! Горе. Горе. Замръзна. Намагаз, Добре. Давай, пак.
Ето го маме! Напред, назад, хоп, хоп, напред. Назад. Ще танцуваме! Здравейте хора! Днес е, не знам какво е, вторник? Понеделник. Ние сме на плажа вече от бая време, аз сутринта не снимах. И много ме я, че не снимах сега, защото бяхме на водно колело. Но така или иначе, на мен ми стана лошо, на Ицо му стана лошо. Ние бяхме с Аля и Ивето. И да, и се въртяхме в кръг 1000 пъти, защото не знаехме как се управлява. В смисъл, ние знаехме, но не ни се отдаваше много, много добре и нищо, направихме 15 000 кръгчета и така. И сега сме на плащето и си почиваме. Ето я мама. Малко ми е зацапана камерата, но като казах на момичетата, че е зацапана и те казаха нищо, това е да е автентично. Да се види, че е мазно, море, кремове, мазила. Всъщност това е моят романтичен кадър. Аз току-що осъзнах. Само аз не съм правила романтичен кадър. Отиваме малко да хапнем. Да. Отиваме да хапнем. Сега за малко ще разберем. В смисъл? За много да хапнем. Ами аз искам пилешки хапки. Така Аз ли? сега съм си измислила да ми наляда, ми харесаха много. Не искам таратор, да. Защото още ми е леко лошо, ама... Значи аз може би ще не. Защото аз нали че опитах последната. Да. И да ти какво искаш да ядеш? Някакъв таратор. Искам нещо хладничко. Топличко е, да. Направо ужас. Хора, в момента е 6 часа. Буквално изгрява слънцето. Добро утро. Всъщност колко е часа? 12. 12:06 минути. Добър ден. Ние вчера не сме казали нищо, но седяхме с Ивето до 6 сутринта. Да. Имахме нужда да дремнем. Малко, да, но не бяхме събудени. Всъщност аз знаеш, че не съм разбрала първия път, че си ни събудила. Била с някакво звънче и такова. Ивето ми разказва, аз изобщо не съм отразила. На мама, че ни е събудила. Боже мили, какво? Не. Какъв игнор. Но вчера разцъкахме всички важни теми. И Ивето ся хапва. Затова ли Елито каза, че сте почнали една тема от 12, приключили сте в 4? Мисля, че да, всъщност това беше главната тема. Подхванахме още една, как продължи 2 часа. Но вие сте просто качалки. Първа стъпка. Къде сме? Не стъпка, спирка. По този път черния се стига до устието на Велека, където е плажа. Ето я пясъчната коса между реката. Виждаш ли? И морето. Е там. Къде? Я покажи на телефона. Ох. Ето тук е реката. Тук е Има морето. един прилича на дупка. Тук мирише много лошо. Айде да фокусирай. Добре. От тук няма никаква видимост. Всъщност на мен по-красиво ми е тая част с горичката. Страхотно е. Много хубави къщи. Прекрасно. Да. Идвайте. Ние всъщност къде сме? Така с затворни очи не изглеждаш много ентусиазирана. Трябва по-очи ентусиазирана да покажеш. Уоу, прекрасно е, погледнете, гледайте красно. Селското читалище. Браво, надпис. Вижте тази сграда. Къде се намираме? Село? Село Бродилово. Страхотно е. Ето. до село Кост. Всъщност истината е, че се загубихме. Къде? Не, че се загубихме. Ма не знам какво да правим. Къде Аз съм свежа като краставичка. Аз се разходих вече. Мога да тичам маратон на яйца в момента. Дори ми пече от небето. От тази силна светлина. Слънцето. Какво прави сега? Много не пече. Не е верно, свети. Ето това е моя романтичен кадър. Ето най-накрая дойде моя ред. Да снимам и аз. Романтичният ми кадър от село Бродилово. Ако видиш змия сега. Ивето отпред. Романтиката е пълна. Кеф.
Просто обувки се джвакат. Всичко е толкова романтично. Намерихме костенурчица. О, миличката. О, здравей! Здравей! Душинка! Айде, че ще сгазат. Къде да я преместа? Според теб къде? От тази страна или от оная? Тук е сухо. По-добре там. Изглеждаме невероятно. Тук сме като на лагер повръщащи на българско Черноморие, общо света, но поне играем на игри. Между другото са яки. Здравейте, скъпи зрители! Освен да ви говоря с затворени очи, защото ми пече. Общо взето ние сме на плажа, днеска е сряда, утре повечето хора, почти всички се тръгват и ние се чудим какво да правим. И е топло днес, има водорасли, обаче пък бива. В смисъл, няма как да не влизаме, защото е топло, така че просто свикнахме с водораслите. Печем се, ето Ивето се пече, мама се пече и аз се пека и така. И чета. Ето. Ние докато се печем като скариди, тати беше там. Ама вече не, някъде е там. Защо не му каза да остане да го седне? Хората няма да повярват къде е бил. А можеше да каже. Ние утре ще отидем при него. Тоест не, че той ще стои там цяла нощ, ами че да, ще се разходим. Той много бързо изчезна. Да. Аз пак изгорях и затова съм така в момента. Дрехи, за които говорих днес. Ох, аз снимам, бе. Ама на мен много ми харесва. Той на мен вече ми харесва. Здравейте! Здравейте, приятели! Гледнете как изглеждаме в Синеморец. Ето. Иве! Отиваме да се снимаме на залеза на морето. В този влог само се фръцка. Между другото, ама сега има причина за фръцкането, защото сме хубави. Аз съм малко рошкова и чорлава, но това е положението. Още. Ти сега ще видиш с вятъра какво ще стане. Не, каква съм красива. Много сме яки. Иве. Ето, почти стигнахме. Малко бързаме да хванем точния момент, в който светлината ще е хубава. Но синя част, да. Но мисля, че ще стане добре. Ох, майко мила! Ако не се убия преди това, може да стане. Това не е нормално. Хайде, Иве! Вървиш като пингвин зад нас. А това беше романтиката на момента, но да. Не, след това каза нещо. Вие много говори. Казал Алора. Да видим Алора. Каза за кура нещо. Какво значи? Може би се смили наистина бъде. Какво напрежение сам. Más trabajo sobre las mujeres Y es que me impacta muchísimo porque además es que lo ejecuta con bastante normalidad, como si no hiciera nada importante en el ejercicio. Y de repente, claro, no solo ejecutas las rotaciones, las recogen rotaciones por el campo visual sin manos, ¿no? Y коя беше тая? a puntito de salir y ya ni se altera. Esto es lo que más me gusta de ella, su no alteración frente a me encanta, lo disfruto. Esta recogida también a través. Много ми харесва кефа са
Гати коментаторката. Его е. Тати ме викна да ходим на някакъв джаз концерт. И аз отивам.